пешеходна пътека. Тя е кончена раеда. В африкански стил танцува, обича да удува, но стадото въобще не се надува. Зебрата не е пешеходна пътека. Тя е кончена раеда. Явно тревопасна, напълно безопасна, на приятелство е винаги съгласна. Зебрата не е пешеходна пътека. Тя е кончена раеда. Градовчетите, конете, доколва ветровете, но сината има гарешки с